по-различно. Редактора беше поръчал на поета голяма антирелигиозна поема. Поета беше написал поемата в срок. Но, за съжаление, редактора никак не я хареса. Поета беше изобразил Исус до суш като истински, макар и непривлекателен персонаж. А редакторът се мъчеше да докаже на поета, че най-важното е не какъв е бил Исус, а че този Исус като личност изобщо никога не е съществувал. Точно тогава се случи първото странно нещо. Знойният въздух пред Берлиоз се сгъсти и от този въздух се изтъка някакъв прозрачен гражданин, който изглеждаше много странно. Ще трябва да заминя за Кисловодск. И точно когато редакторът говореше на поета, че няма нито една източна религия, в която някоя непорочна дева да не е родила Бог, християните и те, без да измислят нещо ново, са създали своя Исус, и как още ацтеките са ваяли фигурки от тесто на своя Бог, уцили-пуцили, небето над Москва притъмня. Предусетили вечерния хлад, безшумно сновеха черни птици. И точно тогава се появи първият човек. Моля да ме извините, но темата на вашия научен разговор е толкова интересна, че ще се намеся и аз. Той беше нисък, с златни зъби и куцаше с десния крак. Той беше изключително висок, с зъби от платина и куцаше с левия крак. Не изпръскаш, бе. Миша, ще се хвърля в тази вода. Сри с вестроше, собствената си умна глава. Няма тани, няма мат, ще се прасне като пънт. Вой! Виждам аз звезда и безброй. Сив костюм, чуждестранни обувки, предизвикателна кривена палета, бастун, черна дрежка като глава на пудел. Чужденец, французин, англичанин, кога ще седнем? Сега. Къде? Няма ме теглите така. Моля да ме извинявайте, но темата на вашия научен разговор е толкова интересна, че ще се намеся и аз. Да според вашия разказ произлиза, че никога не е съществувал Исус, Езус, Джизус. Да, ние сме атеисти.
Ах, très intéressant. Изключителна фантастика. Ме извинете за невежеството мое, но тогава вие не вярвате в съществуванието на Бог. Год. Нима наистина атеисти сте. Да, ние наистина сме атеисти и това може да бъде заявено съвсем открито. Дори аз така ще добавя, Миша, ето така. О, данкешön на вас за този изключителен важен сведението, който за пътешественикът като мен е от велико значение. Но щом не съществува Бог, то тогава кой ръководи целият човешки живот? Life, жизнь, la vita, la vie, das Leben, Eilet, Heim, Какой? Човекът сам си го ръководи. Съжалявам. Но за да ръководиш нещо е необходимо да имаш конкретен план за един кратък период от време. Да кажем 1000, 2000 години. Да речем, вие ръководите другите, дори и себе си. Всичко е наред. Изведнъж ви открият саркома на белия дроб. Саркома на белия дроб, саркома. И край на вашето управление. Започвате да се тревожите. Започвате да ходите при всякакви там лекари, гадатели, белкари. Разбирате, че както първото, така и второто и третото е абсолютно излишно. Истината е тази, че този, който досега управлява от другите, сега се намира в беда. И хората разбират, че от него няма никаква полза и го изгарят. Нима човек сам ръководи себе си или го ръководи някой друг. Човек, откъде се лепна този задграничен гасот, бе? Как може такова нещо, бе? Абсурдна постановка на въпроса. На това аз ще отговоря така. Да, човек е смъртен. Лошото е, че понякога е внезапно смъртен. Внезапно смъртен. Вие какво ще правите тази вечер? Тази вечер ще отидем на събрание. Освен ако не ви падне някоя тухла на главата. Никаква тухла не ме да ти падне на главата. Ти ще умираш от друга смърт. Така ли? Може би знаете каква? Искате да ви кажа? Моля. Добре. 1, 2, Меркурий във втори дом. 3, 6. От? Шестак! Откъде се тя той? От дебето ли пада? И откъде така добре изпраскал руския? На вас ще ви я отрежат. Моля? Главата. Кой? Врагове? Интервенти? Нет, рускиня комсомолька. Ах, предателите! Не, това няма да се случи, защото аз ще отида на събрание. Не, това е невъзможно, защото Анушка е купила вече олиото. И не само го е купила, но и го е разляла. Извинете, случайно да сте били в психиатрична клиника за душевно болни хора? Вие скоро ще отидете там. Аз? И погледна с присвети очи нагоре към небето, където предусетили вечерния хлад. Безшумно сновяха черни птици. Какви птици? Черни. Черни птици. Премести поглед насреща към жилищните сгради, в чието прозорци на чупеното слънце завинаги се прощаваше с Михаил Александрович Берлиоз. Сведе очи надолу към сдърчаващите се вече етажи, поставя ръце върху дръжката на бастуна си, а братичка върху ръцете си и се замисли. Откъде се тя? От дебето ли пада? И откъде така добре изпраскал руския? Имайте предвид, че Исус наистина е съществен. Защото Исус наистина е съществен. Защото Бяло светъл, златъче, споръчен похотен кавалерист. В 13-тия ден на пролетния месец Нисан, прокураторът на Юдея, Пилат Понтийски. Исус наистина е съществувал. Вие не вярвате в съществуването на Исус. Не вярвате в съществуването на Бог. А вярвате ли в съществуването на дявола? Не така. Не така. Ние не вярваме. Ние сме атеисти. А вие кога? Аз току-що пристигам в Москва. Сам. Винаги съм сам. А къде си? Във вашия апартамент. Той ми е много удобен. Кой сте вие? Професор Волан, професор по черна магия. И аз ще стане професор. В Москва съм само за консултации. Миша! Това човек е шпионин! Ти отиди да се обадиш на милицията по телефона! Аз ще го забавлявам с руски пляски! Ей, насам! Ей, надяля! Са наредили да телефонират на Чичови в Киев. Да? Не. Откъде знаеш за Кичо? За Кичо! В Киев! Откъде знаеш? Милиция! Той! Горди! Когато Берлиоз пресичаше улицата, в същия миг, долетя трамвай!
Берлиоз се подхлъзна, падна по гръб. Леко се удари темето и видя горе позлатената луна. Позлатената луна. Позлатената луна. Позлатената луна. Позлатената луна. Нима? Да, умираш. Но аз съм председател. Вече не си. Но аз работя, живея и стихове пиша така, както ми наредят. Но с живота си в разбрат. Нищо подобно. Имам собствен апартамент, който само витавам съвсем наблизо е. Вече нямаш. Грей, аз съм председател. Трябва да отида на събрание, да се сменя риската на събрание. Хайде без глезоти. Аз съм председател. Аз трябва да отида на събрание. То няма да се състои. Грей! Добре. Само да се сменя риската, моля ви. Шш, хайде. Ама моля ви, аз съм председател. Трябва да отида. Хайде. Трябва да се сменя риската. Трябва. Идва краят. Не, за мен не. Аз съм председател. Трябва да отида на събрание. Хайде. На мен не се... Добре. Само да се сменя риската, моля ви. Вземете Латунски, той е некадърник. Вземете Перекрестов, той носи жълти чорапи. Вземи майка ми, тя е по-стара. Не, моля ви, аз съм председател. Трябва да отида на събрание. Трябва да сменя риската си. Всички я чакат. Предстоят ви толкова важни неща. Аз съм председател. Моля ви. Трамвай летеше към Берлиоз. Целият осветен от електричество. Чуваше се звънна стъкла, скърцане на спирачки. Ето, по-близо. И трамвая преряза главата на Берлиоз. Един кръгъл, тъмен предмет изхвърча по стръмния палаш. Аз съм председател. Градът вече беше заживял вечерния си живот.